В България загиналите за 2016 година са 88 души. Всяка година 2 милиона и 300 хиляди работещи по света губят своя живот. 160 милиона души са болните от професионални болести в света. Според проучването на Международната организация на труда, човешките загуби продължават да растат и всеки ден умират 5000 души при трудова злополука или от професионална болест. 4% от световния брутен продукт се губи годишно заради трудови злополуки, заради загуба наистина на работно време, поради болнични и различни други случаи, в които работниците не могат да стигнат до работното си място поради професионална болест или злополука. Това прави 3 трилиона щатски долара. В България 144 хиляди календарни дни са загубени миналата година вследствие на трудови злополуки и аварии. Социалният министър Гълъб Донев подчерта, че превенцията е най-евтиният инструмент в борбата с трудовите злополуки и професионалните болести. Има все още какво да се направи. Всички ние сме длъжници на работещите. Според статистиката на Националния осигурителен институт има намаляване на броя на регистрираните трудови злополуки през 2016 година спрямо 2015. Ежегодно над 50 милиона лева от бюджета на държавата се насочват за изплащане на парични обезщетения и инвалидни пенсии. Данните от първо тримесечие на тази година, когато са регистрирани 14 трудови злополуки с летален изход, всъщност показва, че все още не можем да говорим за трайна тенденция на намаляване на брой на трудовите злополуки и тази част от тях, които приключват с всъщност загуба на човешки живот. За постижение и добри практики в безопасността и здравето на работниците беше връчена и наградата Прометея за изминалата 2016 година. Нейни носители станаха екипа на Университетска многопрофилна болница за активно лечение Александровска, Загорка АД и 105 училище Атанас Далчев. Поднесени бяха венци и цветя на паметната плоча пред сградата на КНСБ.